казвам се Мариела и днес ще говоря за неопределителни местоимения. Неопределителните местоимения са думи, които се използват вместо названия на лица, предмети и места. Те се променят в зависимост от това какво е изречението. Нека да разгледаме първата група местоимения за лица. Това са somebody, anybody, anybody, nobody, в зависимост от вида на изречението. Somebody – положително изречение, anybody – въпросително, anybody – отрицателно. Тук се превежда думите по различен начин. Във въпросително изречение anybody се превежда някой, в отрицателно – никой. Добре. Втората група за предмети. Something, anything, anything, nothing. Отново положително, въпросително, отрицателно и положително изречение с отрицателен смисъл. Тук anything при въпросителното изречение се превежда нещо, при отрицателното нищо. Третата група. Неопределителни местоимения за място. Somewhere, anywhere, anywhere, nowhere. Общото в групите. В първата група думичката body. Във втората група думичката think. И в третата група думичката where.